Сред цирки чиза пари и помог, щях да си пич в мис. Как винаги сме единствените, дето да звучат като написани от чат GPT. Мало може ли повече насилие? Не, имаме насилие вкъщи. Малко ще трябва да тъча марите, но като че ли в момента големите ядат. Случай е добро, че скромите не го бе истински търгане с голото. Не, от това момент, ако ще трябва вкараме някои тетюристи в залежа, не го дече го запомните бе копе. Ти не жесто потича, но пиче, иска на автор тази, няма кой да е спре. Тук малко ще е штруфли, план ще е супер пич. Гаште, яс, укрути, правим куп пари с класните брутали. Гора ми е малка за зор, качвайте се по един. Искаш ли някой път да сме на ресторан, да станем гаджета, обещания, всичко това е лъжа, моето обяснение в любов е страден глъб. Това стига ли ви? Какво става след като ти разреди ме свята и можеш да надмигнеш от главата ми? Предпочиташ ли да си себе си? Четири стени, какво стига ти? Моля го! Ще изправим ли пред лоши път? Чамо! Айде! Както пясъка очаква вълните, както лошите надбягват добрите, ти преследваш до край своята плячка и не се извинявай за това, че си хищен. Браво е! Като самурай джак, само дай знак и ми дай джак, ти го правим. Само дай так, слагам байпас и ми дай врага, това няма край. Треба като самурай джак, само дай знак и ми дай джак, ти го правим. Само дай так, слагам байпас и ми дай врага, това няма край. Това е малко сторост, това е малко ние вият дата, понеже съм сапия, ние дай ги родил, дима дома бия, бия филтиран. Иначе ако рапа шампиона за вратата, жени в цирка, всички пиете. Дошли да ви е мея в душите ви, брата, и прави го и как сега го нямаш имена по нас. Каквото предлагате, нищо не искам, освен да съм жив и спокойствие носи. Да всичко, което задържа в мене, 1000% абсолютното зло. Започна ни новия драг, вече знаем, че тук сме на друго ниво. Готови ли сте да разведем забраната, да разбиете врага, да претеваме страната? Готови ли сте да започнем борбата, да крещите до последно, да живеем както рапа? Готови ли сте за солюция, за нова конституция? Готови ли сте за революция? Готови ли сте? Та вече си остав къщи. Къщи. Някаме каждый из нас. Някаме каждый из нас. Любовта, само я, само я. Само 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 любовта, само я. Нищо повече, отпусти се, палец вече не си. Допусти ме без ръце и се ми много повече. Много повече, много повече, много повече. Много повече, много повече, много повече. Ако се хвърлиш през вратата, когато тя се отвори, там ще чака. Там ще чака, фото цял живот си се старал да си спомниш. Аз и смъртта ми. Аз и смъртта ми играем шак на плажа в прелестен стал филм. Казах и докато има в гостите ми воли, ще се боря срещу днес едно. Мога няма гърна с хладна тлага, каза ми улете. Всичко, което преживяваше треска, ще мине, ще мине добре. Приеми, че е тест, имаш нужното количество чест. Не се съмнявай, ти си човек. Това е красивото от теб. Само смъртта не е пеструвка. Не е това, което поета продава. Не е студена целувка, не е живота на лента. Тя е истинската също за човек за секунда. Жалка, нелепа и абсурдна. Неспособен на ответния си удар. Несилен да произведе фалшива гримаса. Изцяло отдаден на безнадежния ступор. Навръщайки се към напълно примитивното аз. Последни думи, майчице. И отива си. Лошото е, че не знам къде. Хубавото е, че не знам къде. Не знам къде. Честит рожден ден на вас, защото ние нямаше да имаме рожден ден без вас.